Възможно ли е да изгорим мазнините в областта на корема по-бързо, отколкото в други части на тялото? Ясно е, че можем да изградим мускулатура само в дадена част на тялото, ако тренираме само нея. Но такъв ли е случай, когато става въпрос и за изгарянето на мазнините? Когато бях малък, бях доста дебел. Всеки ден след училище тичах до вкъщи, за да мога да направя възможно най-много коремни преси за около 2-3 часа с надеждата по-бързо да сваля шкембето. Въпреки че до известна степен това е възможно, то не е защото правим коремните преси, а защото благодарение на упражненията ние изгаряме калории. Съответно, като изгаряме калории, ние изгаряме мазнините. Да речем, че водата в тази купа представлява общото количество подкожни мазнини, които ние имаме в тялото си. Ако реша, че искам да намаля водата само в единия край на купата, нищо. Водата си остава равна абсолютно навсякъде. Същото е, когато става въпрос за подкожните мазнини. Ако искаме да намалим подкожните мазнини в дадена зона, ние трябва да намалим подкожните мазнини в всичките зони.